Здравейте, приятели! Днеска ще снимаме видео на Brawl Stars, хора. Чакай само да си преместим близна. И добре дошли в Brawl Stars. За първи път в канала ми снимам на Brawl Stars. Честито! И хора, трябва да си върнем 7-те абоната. Моля ви се. Днес в това видео ще играеме на таковата. Чакайте, ще играем в това видео на ето този геймод с ето този герой, който е новия герой. Както виждате, вижте колко купи съм. Толкова купи съм. Гоня сега трябва да стана 32 000, но това ще го запазим за друго видео. И както виждате, вижте ми клуба. Ето, тук както виждате клуба ми. Има една приятелка моя, детска Камеля. Присъединете се в клуба. Вижте колко купи съм за целия клуб и 3 клуб. И вижте 3 души сме. И нека сега да почваме да играем на този гейм мод. В момента. Така, почваме да играем на този гейм мод. Аре! Добре. Вкарахме. Добре. Биби държи. Добре, хора, пак карахме. Аре, цели ги бе. Добре. Не, как не вкарахме? Аре, последен гол ни трябва. Браво, нашата Биби е много хубава. От нашия гол исках да кажа. И така, приятели, първата ни игра беше успешна. Аре, на Player Game ще натисна. Очаквайте други забавни видеа на Brawl Stars с Даринчо или някакъв друг приятел. Между другото, Даринчо е почти 1000 абоната. Пожелайте му късмет да стане 1000 абоната. И сега ще кажа името на Даринчо, за да се абонирате. Канала му, как се казва. Значи, неговия канал на Даринчо се казва Darkata Games. Абонирайте му се и за мен също. Защото само 2 абоната му трябват и става 1000. Майко, това беше много накосан. Другото видео на Brawl Stars го очаквайте на 18 марта. Вторник или понеделник. Чакайте. Днеска сме събота. Хайде бе, ето, биби. Така. Неделя 16. Значи във вторник очаквайте следващото видео, но на Brawl Stars. И на 23 очаквайте последния епизод на бебето в жълто. Не ще ни вкарат! Не! По някакъв начин не знам как ни вкарах. Добре. Окей. Дано да вкараме. Убиха го. Добре. Изкусно. Айде, вкарахме. Много сме добри. Нашата Биби е най-добрата. Между другото, искам да пишете долу в коментарите дали съм добър на Brawl Stars. Напишете долу в коментарите дали съм добър на Brawl Stars. Защото да пишете дали съм добър на Brawl Stars и така. Само един гол ни остава. След 19 секунди печелим. Не, само да ни вкарат. Не. Ще ни настигнат. Бегайте! Бързо, така, хоп.
О, не, ще ни вкара. О, добре, спечелихме. Втората ни победа е това, хора. Честито на нас. Втората ни победа. Много сме добре. Верно ли 2 купи ни остават, бе? И сериозно. 100 кредита за Оли. Верно ли само 2 купи ни остават, бе? Жълто, хора, сега ще покажа профила на Даринчо. Ето това му е профила на Даринчо. Месе Чичи. И сега ще му покажа героите. Ето ги. Както виждате, това са героите. И много са готини. Ето, между другото, ще видите, че и той има този герой. И сега ще му покажа и другите работи, и другите герои. Между другото, сега ще му покажа. Дарил му е на 46 ранг, както и на мен Dynamite ми е на 46 ранг. Ето, и моят Dynamite е на 46 ранг. И нека да продължаваме. Пишете долу в коментарите дали искате да качвам на Brawl Stars, ако ви кефи. Тия са май слаби. Слаби са. Нашия крол ще ги би, както и аз. Май. Да, сериозно, заключиха ни. О, не. Добре, отключиха ни. О, не. Да. О, не, нашата биби ще умре. И тя умре. Както и да е. Нека... отмаля тази топка. Нинджа. Пък аз нинджа. О, боже. Какво говоря? Не, маля за малко да ме заключи. Ващам го! И сега ето тук. Хоп! И сега ще вкарам. Не, взеха топката. О, не. Крол фания, бе. О май гад. О, не. Нашия крол не очаквах, че ще бъде слаб. Убих един. О, не. Следващото видео ще бъде по-интересно на Brawl Stars. Ама ще бъде с Даринчо. И ще се отнася за кил. И това видео ще се казва кой повече ще направи килове. Това видео ще се казва кой повече ще направи килове, ама няма да е следващото, а третото видео на Brawl Stars. Ще е с Даринчо и ще е в петък. Ама не знам дали ще е този петък. Не. О, не. Заключих. Добре, че топката не принос. О, не. О, не. Бай! Вкараха ни. О, не. Трябва да се възвърнем головете. Аре, бе. Добре, за сега положението не е добре, защото... О, не. Заключиха ме. Аре, де! Защо не вкара? Защо? Вкарах по някакъв начин. Аре, 5, 4, 3, 2, 1 и побеждаваме. Аре. Третата ни победа. Направо не мога да повярвам. Хора, ще изиграем последна четвърта игра и ако на всичките игри победиме, трябва да оставите по един лайк и да се абонирате. А ако само 3... Не, чакай. Ако всичките игри победим, последната, трябва да лайкнете видеото и да се абонирате. Ако само 3 игри победиме, трябва... О, не! А пък, ако не победим тази игра, трябва да пишете... Не, защо? Аре, бе! Убих я. Омага. Взех я, добре. Хоп. Аре,
Вкарах! Много сме добри, бе! Аз очаквах, че няма да съм добър, а пак то съм добър. Карвай! Биби, бързо, вкарвай! Браво, е! Много сме добри, бе! Значи трябва да оставите по един лайк и да се абонирате. Лата тя се подават. Давай нашото, Биби! Не, беги, беги откъде? Убих Бибито, ама и умрях. И ко стана? Нищо. Боже, Господи. Добре, пак убих. Хоп. Не, ще ни вкара. Вие не очаквах, че ще бъде последната игра трудна. Хора, пожелайте ми късмет, като оставите по един лайк. Не! Майко! Как не... Мале! Това беше много накосъм. Не, Биби, защо се навираш, бе? Защо? Но важното е, че вкарахме и трябва да се абонирате и да оставите по един лайк. И оставете по един лайк и се абонирайте. И последното... чакайте, тук имам нещо. 80 PowerPoint, но нищо. Чао, приятели, и очаквайте следващото видео на Brawl Stars във вторник. Чао!